Здравейте! Тестваме този двигател ВТ88, 15 конски сили, бензинов. Тук гарнитурката не държи и тече масло. Да свалиме магнета и да подходиме така, ще свалиме магнета, за да мога да мажеме с силикон. Явно гарнитурата е стара, не винаги мога да разчитаме на гарнитурите. Значи за целта имам на ВТ-то много удобно отгоре да се види къде точно горна мъртва точка, да се изправи буталото горе, сваля се свеща и се бърка с една отверка и се вижда къде буталото е най-горе. Тук съм си белезал една точка и сега ще намериме така. Тук съм си белезал друга точка на турбината. Черна. Това ми е горна мъртва точка. От тук до тук с шублер се мери 64 мм, за да не отваряте горния капак. На турбината също има белези. Тук има ударено със секач, а тук има точка. Така че сега ще си направим ето така. Ще мръднем надзаде 64 мм. Това говорим за лев двигател. За косачка, която с 4 скорости напред, една надзаде, значи двигателът върти наляво. И ние повтаряме, значи, от горна мъртва точка, нали, посоката на движение по часовниковата строка на там. Така. Тук сме на горна мъртва точка. Така. И 64 мм мърдаме. Предварително съм си измерил с шублерчето. Това ни е точката на палене. 64 мм. Значи тук надзаде отиде горна мъртва точка, а тук ни е 64 мм. Така, върнали сме надзаде. Сега тук спокойно можем да отвиваме гайките на магнета. Ще почистиме, ще намажеме с силикон и магнета го монтираме точно преди да почне да отваря чукчето. Точно преди да почне да отваря чукчето, или да сме по-сигурни, можем ето тук отдолу на магнета има дупка. Мога да бръкнем с едно пиронче от дупката, докъде не пропадне пирончето, се завърта и това е Белунка, идва да помага, голяма майсторка. Така, и тогава вече като сме зацепили с пирончето отдолу, държиме и почваме в позицията, която сме оставили маковика турбината преди малко, слагаме магнета, като леко помръдваме така леко, можем и при слагането, тук съвсем леко е така да фанеме милиметър напред и назад, да могат да влезнат запчатките една в друга. Така, след малко се опитаме да продължиме. Така, отвили сме гайките и почваме да го вадиме. Това е позицията на чукчето. Не, че ни много интересува, може да го нагодиме преди да почне да отваря, или както казахме отдолу с едно пиронче бъркаме докъде не зацепиме, да не пропадне пирончето в ротора и тогава го зацепваме. А сега да видим защо така. Ето, имаме съчмички. Така. Представлява отзаде магнета.
Видимо гарнитурата е здрава, но тук има малко като обелено. Много малко, така че явно те от тук пропускава. Сега ще почистиме, ще чегъртаме хубаво, ще почистиме с чистител, ще намажем с силиконче и ще монтираме. Така, продължаваме с... Казахме, тук сме... Това ни е точката за палене, съм си белезал. Това ни е горна мъртва точка. Значи 64 мм връщаме надзаде. Турбината съм измерил 64 мм и знаем, че това ни е точката на палене. Сега, за да зацепиме, да сме по-сигурни, например, да не показвам на чукчето, че няма да мога да се види много добре. Тук бъркаме в тази дупка, е така с едно пиронче. Най-обикновено пиронче. Така, бъркаме. Е така. И почваме да завъртаме. Оп. При това завъртане. Така съм го извадил, така че оно при точката на палене съм го извадил, така че тук близо е зацепването. Пирончето е пропаднало. И просто вижда се как, примерно, ако извадим и е така завъртено, колко е дълго. И сега почваме да въртиме, докъде не пропадне. Оп! Пропадна. И сега ние за контра на запчатката и мога да поднесеме. Намазали сме с силикон, понеже ни пуска гарнитурата. Нещо беше изстанало, нещо остарява. Така държиме с палеца отдолу, леко поднасяме. Виждаме, че запчатката има едно малко колебливо положение. Обикновено бие зъб по зъб в запчатката в разпределителния вал. Тук ще почне да бие зъб по зъб, така че леко с наместване ще трябва да го... Може да изчакаме силикона 4-5 минути. Позасъхне, тогава да почнем. Придържаме си отдолу с палец, си придържаме пирончето. Така, както виждате, бие зъб по зъб. Оп, е така с примърдване леко нагоре-надоле. Така, сега е необходимо тук, понеже после няма да мога да вкараме гайчицата. Малко деликатна работата. Долната мога да вкараме. Та гайка трябва да вкараме в това положение. Така, малко, още малко трябва да влезне. Така, секундичка. Не трябва да бързате, трябва да сте спокойни. Така, почна да завлиза, ето, така че трябва да оставим место за гайката, която тук вече щом ни е подвело, така че мога да извадим пирончето отдолу. Тя запчатката влезнала в запчатката на разпределителния вал, така че мога да, примерно сега как се получава, лекичко мога да мръднем така на страните, да мога да си вкараме гайката. Малко са го измислили тук италианците. За вътрешната гайка няма да говорим за блока. Просто я сваляме един път, не се слага втори път. И достатъчно псуването от първия път, втори път няма нужда. Така.
трябва да полувлезнал, та да може да сложите гайчицата. Нали, опитвате се да не пцувате много, така прекалено много. После ще сложим и долната гайка. По този начин. Вече може да го прикараме навътре, да притегнем двете гайчици с 10 ключе. Сега ще изкара от силикона. Силикона няма да го почиствате веднага. На другия ден с помощта така на макетно ножче. Така, с макетно ножче на другия ден хоп и ще го изрежете. За да може да си съхне хубаво и да си да върши работата на гарнитура. Силикона е високотемпературен за гарнитури. И там. Не е много скъпа опаковката, на 300 градуса ли беше, на 315 градуса издържа, така че е подходящ за случая. Казахме вътрешната гайка, не, значи някой ме питат как се сваля вътрешната гайка, трябва да имате специален ключ. Понеже нямаме в България специален ключ, това го имат OBGS сервизите. Отдолу се бърка с една отверка ударна и се почва да се отвива, леко като се почуква гайката и се отвива. После тия двете гайки са достатъчни, не е необходима другата гайка. Може да се увериме, значи тук виждаме чукчето ния, няма да мога да видим много ясно, но тъмън да почне да отваря чукчето преди гърбицата. Тук ни почва гърбицата, но не вярвам да може да се види кой знае колко ясно. В момента е затворено положение, така че тъмън да почне да отваря. Може да погледнем от другата страна. Ето тук ни е останало в точката на палене. Значи имаме една капака точка сме си направили черна точка на палене и на 64 мм повтаряме, имаме точка, горна мъртва точка. Така че сега вече, ето ни е горната мъртва точка, да повториме. Намира се, като извадиме свеща и колеблило вече стане буталото горе. Връщаме надзаде, демек надесно въртиме левия двигател. Така. И идваме точката на палене. Това е по зацепването на магнета, понеже имах 2-3 запитвания само последната седмица. Надявам се да сме така били полезни. И ето тук се случи така една гарнитурка, протекла, сменихме, в смисъл почистихме гарнитурата, сложихме силикон. Проблема е отстранен и това е по зацепването. До скоро!